Това ми се кажат, някой иска да играе с теб. Да, но аз съм... там е странна мапа. Да влезе. Ама, брат? Аз бъгна. Аз съм бил в игра. Не съм знал, брат. Red door, yellow door, any banner door. Не можеш да го играем, не успяхме да играем тази игра, това ще играем тази. Да. Следва тази игра да стане. Да знаете, че на нас почти вече какво да правим няма смисъл. Сега в момента играем и сега ще правим нещо, защото нямам доста батерия. Ох, Пак. боли ма ръката, защото стах толкова много Батерията ми време. е около... Да, 15. Сега да ви кажа, моят акаунт е да Gamara 700. Ако сте го виждали, когато аз съм играл. Перфектно. Даже ако искате, той може да ви докаже, че е само от акаунта да Gamara 700. Признаем, да. Кажем да. Gamara 800 не. Да, съм. И пак макейка. Чакай, не. Ще реконект. Ще върни, бе. Хора, няма как да стане и чао. До скоро. Не! Ще качвам друг клип. Чакайте до друг клип и до скоро.